Здравейте, името ми е Адриан Петков. Работя в читалнята, където и се намираме в момента. Инфоточка и любима библиотека в София. И за тази седмица бих искал да препоръчам две заглавия. Едно забавно и едно не чак толкова забавно, защото все пак живота не може винаги да е прекрасен. Ще започна с забавното, защото всички обичат това. Една книга на Фредерик Бакман, третата му издадена книга в България, и моят опит като библиотекар в читалнята е, че този автор е един от най-взиманите и книгите му просто не се заседяват, защото са ни прекрасни истории за живота, които може би всеки един от нас иска живота му да бъде по-хубав, и тези книги са като един спасителен остров. Затова препоръчвам на всеки да вземе, да прочете и да се докосне до майсторството на Фредерик Бакман. А другата книга, която избрах, е Нощ на Вук Драшкович. Това съвсем не е нова книга, напротив, това е книга с много контроверзна история, ако така мога да се изразя. Тя е издадена през 80-те години в Югославия. Смята се, че тя довежда до крахът на Югославия, до войните, които са последвали, защото това е всъщност една история, която дори в България би могла да се случи, а именно когато едни хора не могат да живеят заедно, до какво довежда това. Защото все пак живеем в едни опасни времена и всеки един от нас трябва да си даде много добре сметка дали искаме да живеем в мир или искаме да живеем във война. И тази книга дава много добри отговори на тези въпроси. Благодаря за вниманието.